Понякога визуалните послания имат силата на хиляди думи. Затова и общуването чрез изображения заема все по-голяма част от живота ни на всички нива. Все пак и добрите визуални, и добрите словесни послания притежават една много важна обща черта – метафоричното мислене. Какво място заема умението за образно мислене в съвременната рекламна фотография? И защо е важно не просто да можеш да снимаш, а да знаеш как да предадеш посланието си по ефективен начин в най-въздействащия контекст? Ще разберете на поредното отворено събитие, организирано на 25 януари от младия клуб Фотосвят. Рекламна фотография и визия с професор Христо Кафтанджиев, един от безспорните специалисти в тази сфера. Значи, ако примерно рекламните фотографии имат метафорично мислене, те биха били изключително успешни. Метафората някъде около 90% от рекламния креатив. Грамадната част, примерно от печатната реклама е фотографска. Разбира се, има много рисуване. Те преливат непрекъснато фотография в живопис в кино. Всички тези неща в момента стават и доста дигитални. В този смисъл, един нормален фотограф, ако има тази богата култура и филмова, и ако щете научни и така нататък, какви неща може да направи като реклама, и като други общувания, разбира се. Както вече стана дума, едно изображение може да бъде въздействащо тогава, когато е поставено в адекватен контекст. Не случайно и рекламните специалисти боравят с понятието контекстна реклама. Ако трябва да бъдем по-точни, те са контекстни маркетинг и комуникации, защото там има не само реклама, има и много други неща, като общуване, където, разбира се, навсякъде са и фотографии. Доста голямо поле на действие. Ето, не е само това. Да кажем, един от най-известните телевизионни реклами, които са снимани до момента, е 1984. Рекламата, заснета преди повече от 3 десетилетия, промотира първите персонални компютри на един от най-известните в света технологични брандове днес. И тази реклама не случайно 1984, тъй като е по книгата на Оруел и е снимана в тази година, а тогава целият западен свят чества тази книга, оплашен от комунизма и така нататък. И това е една реклама, която се бори против тиранията и така нататък. И до такава степен е успешна, че една година не могат да насмогнат с поръчки за макове. Представете ли си? Ето едно великолепно използване на контекст. Друг въздействащ пример за контекстуално поставяне на реклама е календарът шедьовър на световно известната фотографка Ани Лейбовиц за италианска марка кафе. Тя по един прекрасен фотографски начин интерпретира Италия, Леонардо да Винчи, например, Милано модата, Венеция и така нататък. И в случай дори не толкова като добър фотограф, като един невероятен познавач на Италия. Явно доста е чала преди да почне да снима. Не отиване на място и щракане. Това е вероятно това, което фотографите много мразят. Щръкни тук един кадър. Лесно ли се изгражда визуална култура, която е в основата на умението да пресъздаваш въздействащи образи? Визуалната култура е свързана с зверско образование. Култура означава обработвам, между другото. Има и яко обработване предварително, не става на голо поле, така ето тук е един хубав фотоапарат и почваме да щракаме. Отзаде си е едно образование, знаене на езици и така нататък, четене на книги, композиция. Ако искате да добавите важни щрихи към личната си визуална култура и фотографския си бекграунд, присъединете се. 25 януари, 19 часа, София, улица Марин Дринов 30. Плюс това. Едно пространство, което ще отвори за вас вратите към фотографията с визия и в рекламата, и извън нея.